Така приключи нашата почивка в хотел Blue Marine в Кения. Много добре си изкарахме, уникално обслужване, храната беше просто божествена. Главният готвач се казва Пламен, ние българи, така че наистина беше много. Препоръчваме, скарахме уникално нашата 10 годишнина от сватбата ни. Така че и нашето такси дойде. Беше много хубаво. Тръгваме! Чакай да покажем къде сме се натовари. Ето го. Тук да. Нещо не са преценили с каква кола да ни направят трансфера за навръщане с нашите куфари. Леко става. Така цяло. Чао, чао, хотелче.